повечето ни читатели знаят, обичаме да обръщаме внимание на играчи, млади играчи, за които не остава време, толкова много време да се говори. Този кръг Християн Петров дебютира за ЦСКА София, Асен Дончев го направи в края на миналия сезон и двамата, по мое мнение, оставиха много добри впечатления. Тук сме извадили малко данни от матча срещу Пирин, като центриранията, които са 9 на 7 в полза на Дончев, са, няма друг бек, който да е направил повече центрирания през този кръг. Тоест това са двамата най-атакуващи бекове. Като и при отнетите топки и също са показали добри игри, но извадил съм подавания напред. Защо? Защото и по принцип, когато пуснеш млад футболист, особено пък в защита или в халфовата линия, той е по-стеснителен, обича да връща топката назад към вратаря, обича да я раздава успоредно на вратата. В случая виждаме, че много пъти те са потърсили пасове напред, а в 4 пъти и при двамата в 4 пъти са подали топката в наказателното поле. Така че смело игра и от двамата според мен. И двамата българи бяха много дели на българска армия в последния мач на ЦСКА срещу Пирин. Изключително впечатление ми направиха и двете момчета по крилата, но не ме и очудва, като знам кой ги ръководи и каква е идеята на игра на Стойчо Младенов. Опитния, може да го кажем, преспокойно специалист си. Изисква страшно много от крайните си защитници да работят. И по-хубаво впечатление ми направи Асен Дончев след мача, коментира среща и просто каза: аз искам да играя за този отбор, но за да играя трябва да работя. И трябва да работя още много. Това мисля е много добре, макар че сега ще прави 20 години. Вярвам, че и двамата могат да заиграят за първи отбор на ЦСКА. Не виждам да е нещо толкова сложно или трудно, а и вярвам, че привържениците на отбора ще бъдат повече доволни да виждат все повече и повече българи в техния отбор. Асен Дончев през лятото го обявиха като ново попълнение под наем в Локо София. Впоследствие аз не намерих информация защо в момента не е в Локо София. Ти имаш ли представа? Аз лично нямам идея защо не е. Там имаше същия казус и с Мартин Смоленски, ако не се лъжа, с Царско село. Се случи нещо подобно. Нямам идея. Навярно на клубно ниво нещо се объркало. Не знам. Но безспорен факт е, че то още не са минали. Всъщност 5 кръга са минали като кръгове, не като изиграни мачове от данните отбори. И те вече получават шанс да играят, което е супер. За ЦСКА е супер, че дава почивка на титулярните си играчи на този пост. И още по-позитивното е, че млади българи се представят по подобен начин. Да носи повече и повече в сериозните отбори в България и във всички отбори в България, не само в по-силните. Това да е така. Ето и едно мнение на фен на ЦСКА. Дончев и Петров изиграха силен матч, но Петров е допуснал сериозна грешка към края на двубоя, заради която Пирин имаха чисто положение, от което можеха да изравнат. Нормално е според мен да има такъв случай, все пак и двамата са родени след 2000-та година, както се казва, под лупата на Ритни Топсел, ако сте чели нашите статии, в които разглеждаме младите ни таланти. Имам ли 10 секунди само да обясня едно нещо? Абсолютно, и повече за този матч, не за този